Благодаря Ви за репликата, господин Кънев. Въпреки че не беше необходимо да покажете Вашето пристрастие към това диванче, защото Вие сте чест гост там и Вашите тези се чуват от това диванче, а не от тази трибуна, но това е Ваш избор. Колкото до това, не ДПС определя кой въпрос е противоконституционен и кой не, но ние, за разлика от Вас, спазваме българските закони. Ясно четем член 9, алинея 2 от Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местно управление, и Народното събрание е органът, който взема решение дали да бъде проведен референдум или не. Народното събрание взема решение и всеки народен представител гласува по своя съвест, по свои убеждения, а не приемам тезата, че ние сме длъжни да гласуваме за. Само защото на вас и на вашето диванче ви харесва да е така. Благодаря. Благодаря ви, господин Хамид, за изказване.